Момичета, какво за вас е любовта? Добре, доста красноречив отговор. Кога се влюби за първи път, Кали? Току-що. Петя, опиши ни с едно словосъчетание любовта. Кали, как смяташ да прекараш Свети Валентин? Господине, кажете вие няколко думи за любовта. Кали, на какво те научи Алма Алтер в отношение на обичането? На всичко. Петя, колко често ти се случва да казваш думата обичам? Жулиета или Офелия? Кали. Кой е най-красивият сонет за безсмъртната любов? Мой. Моя сонет. Най-хубавия за любовта. Коя любов? Измислена. Много слабо. Много слабо. Искате ли нещо да добавите? Нямам какво да добавя. Запитайка. Направете един призив за това защо хората да прекарат деня на влюбените с Алма Алтер. Колко е Алтер. Деца на любовта, алтернативайте се. Алтернативайте се. Само алтернативната любов е истинска любов. Ами, благодаря ви за това изключително изчерпателно интервю и се надявам сладоледа да е бил вкусен.